И ловец съм, и рибар съм. Добре, добре! Ние са хили като гнида. Не затвори като гнида! Да падам сега! Как? Сега, нека се ориентирам. Оле, маля. О, не, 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 не! Майко! А, да! Защо не предавате така такова? Тъх. Сега. Напред! Аре бе. Fuck off. Ха-ха. Как подпали джапанките? Изчезвай! Махнаха ли се? Сериозно? Толкова лесно? Пусис! Изчезвам от тука. Ай! Правя го почти. Абе, как? Омага. Направо бе. Абе, да пикам ти на лодката. Направо. Олеле, майко. Този има проблеми. Огромни проблеми. Слех. Сега. Напред! Аре бе. Я видях, вие добре. Ябадабаду! Стеф Къри! Много ходите пред мене и не е хубаво като ходите пред мене. Аз хорих за тебе. Аз хорих за тебе. Аз хорих за тебе. Влизам в тази къща, май не беше... О! Какъв е това, бе? Рип, maybe? No rip, please, no rip. Искам навънка. Навънка е хубаво, тук не е хубаво. Uh-oh. Laying down smoke. Flashbang. Grenade out. Бягай! Тествах си десния бутон. Хеван, имам твоя смолк, да знаеш. Добре, ползвай го със здраве. Той е безценен. Този дракон има проблеми. Окей. Така. Отново по ескалаторите. И знаете ли какво? Това цялото, където фейлвам, ще ви накарам и вие да страдате с мене. Ще го забързам и така ще хванете морска болест и ще драквате. Ау! Чекпоинт! In can be done. Моля! Какво ли ти е наред с тъпия мап, бе? Няма ли да свърши скоро? Аре де. Какъв беше това прогрес? О! Goodbye, motherfucker! Ух, точно между очите. Няма да ме телепортираш, а?
Няма да ме телепортираш. Няма да ме телепортираш, Целия! Целия! Ето, вижте какво мисля аз за вашия ботмап. Да ти пикам на ботмапа, да ти пикам на всичкото. Тъпи лодки, фък лодки. Много добър мап, много ми хареса. Мерси, че си го направили. Пак да направите най-хубавия мап на света, къде е факания финал. Къде е финала? Къде е финал? Няма го финала, познайте къде е финал. Финала го няма и финала няма. О, ескалаторче! О, ескалаторче! Аре, повази ме! О, я гледай кой има тука! Още рулет не работи! Оправете си факания мап! Ето, ето. Много хубав мап, много ми хареса. 10 out of 10 would play again. Ето, къде е? Това не е финалчето. Много хубав финалче. О, толкова хубав финалче, никога не съм виждал. Най-хубавото финалче на света. Добре дошли в Slider.io. Нещо, което всеки може да е, някой от вас ми предлага. Играй Slider.io, играй Slider.io, играй от там с змиите, играй го, айде играй го, моля да си играй го, бе, бе. И... Коват... 2200. Таратата. Laying down smoke. Хеване, късер мазя. В мид. Минус. Напред, шути на Отива Б. към Б. Ако ме лъжете, ви сте виновни. Но малко е. Те имат два бота хора. Няма лъжа, няма измама. Можеше го да стерям, ако някой не стоеше пред мене. Видя ли бен? Дал. Клекни малко. Тихо бе! Или фейкла. Много. Може да се ива. Как ще Те сейва имат е два на бота. Те имат два. Ама имате бомбата. Право подводяват не му! Така. Тук щупих тока. Спрях ли ти... Както и да. Бях ли ти тока, бях ли жестока? Жив съм! Не искам друго. Живей ми се лудо, жив съм, безгрешни няма на този свят. Искам да лапна аспуха. Как да лапна аспуха? Искам да лапя. Грозно иска да лапиш аз. Да бе, обичам да лапам аспуси. Ще я умра като куче. А така. О, това не мога. Защо лаги? Къде да лагиш? Не искаме той да ни закопава. Когато той ни закопава, не е хубаво. Изрод, триглав, ненормален, изрод. Поеми, Power 5 в пакания си задник. А така, не ни закопава. Имаме реджен, взехме си реджена, май редженнахме го. Аха, здрасти! Умирам. Помощ, някой да помогне. Реджен. Fuck me! Мамо, ти ще станеш милионер, бе, момче. Не се подигравай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари, давай. Yes! Да си знаеш, дебела, тлъста, с грам. Аха. Номера беше в доджването. Коста. Майко! Виж го е! Лукер такъв. Едно за мене. Сега ще виж силвър скиловете какво правят. Играем до 16, нали?
Брой, де знам. Това мап не го знам, не е честно. Той пък що те... Що ме разконцентрираш, бе? 4 на 3. Каре. Какво правиш, бе? Не знам, че пуснах хака. Сега. Хора, ако хаква, му кажете, че е хакер. Окей. 5 на 4 за тебе, тебе. Айде умри, бе, колко са? Дори не мога да цели един път. 6 на 4, какво се случва, бе? Виж са какво представляваш, как излизаш с глави. Той не знае как го... Виж ме! Слабстер, бу! Ако не ти лъкне, не става. Чакай. Ти мора да се тръва. GG, Дидо, ди. Другия път повече. 16 на 13 на 14 или колко свърши? Нещо такова. Не забравяйте да кажете на Дидо, че е слаб в коментарите и да харесате клипа и да споделите и да се абонирате, да последвате във Facebook и да кажете на Дидо, че е слаб най-важно. Ще искам реванш, да подсигурам съвсем четвърка. Ще кажеш чао. Get to the fucking chopper! Ето. Чакайте, така. Аха. Рип, лава. Изведнъж има лава, след това няма лава. То лагва като гъс! Аре бе! Виж колко пъти не го отселвам, какво става бе? Какъв е то? Окей. Окей. Няма проблеми, бе. Няма. Аз... Не. Защо? Не, няма нужда да се... Не. Аха, окей. Така, нека пробваме отново. И да се надяваме, че този път играта ще ми даде да я поиграя мъничко поне. То не е толкова сложно, просто дали да се играе както би трябвало да се играе. Примерно когато биеш по някой и да го биеш всъщност. И такива разни работи, които нали, сигурно са луксове в този сервер, ама ето както в момента този. Добре бе, какво